Стремежът на екипа на Агриматко България винаги е бил да бъде близо до производителя, да му предложи качествено и пълно портфолио на продукти за успешно земеделие. Така ще бъде и през новата 2013 година. Българските фермери познават добре и вярват в качествата на хибридите зеленчукови култури от Вилморин. Както винаги, те ще могат да разчитат на тях, а така също и да опитат някои нови. При морковите френската фирма винаги е била и ще бъде лидер на световния пазар. Така и в България. Хибридите моркови, болеро, маестро и кончерто вече са се превърнали в еталон за качество на българския производител. Въпреки това, иновациите в тази област не спират. Морковите Тино, Примо и Нанко предлагат атрактивна продукция с отлична хомогенност, цвят и форма на плодовете. Примо е най-ранният хибрид моркови нантски тип. Той е подходящ както за отглеждане в оранжерии през есента, така и за сеитба на открито през март-април. Вегетационният му период е около 75-80 дни. Кореноплодите му са цилиндрични, с гладка повърхност и красив, наситен, оранжев цвят, още преди достигане на пълна зрялост. Изключително подходящ е за продажба на връзки. Тино е средно ранен хибрид, нански тип, с малко по-дълга вегетация от Примо. Тино образува кореноплоди около 18-20 см с красив оранжев цвят. Продукцията е търсена за свеж пазар, но също така е подходяща и за съхранение. Изключително устойчив хибрид на алтернария и плесени. Нанко е друг средно ранен хибрид нански тип. Растенията му са с изправено растяща листна маса, а кореноплодите са цилиндрични с леко заоблен връх, отцветени в наситен оранжев цвят. Устойчиви са на напукване и счупване. Продукцията е много изравнена, подходяща както за свежа консумация, така и за съхранение. Това е точният избор при механизирано прибиране, почистване и пакетиране.